И аз казвам, добре, кой е седмия? Кой е седмия, се чудих. И днеска, като разбрах, то чак ми става смешно. Защото човека, къде са го падали и него? От никъде. Архитекта на общината. Ох, на мен ми е смешно. На него е тъжно. Защо са го хванали? Значи, виж, където казват лошите неща не идват по едно. Човека се разведе с жена си и тя му взе всичко. Даже без кола остана и взе да идва с автобуса на работа. Поне сега са го повозили безплатно. И него са го хванали. А те ни вклинни в ръкав и се чудя. И Мая. Защо са го вкарали този човек и него вътре? И ще лежи сега месеци. Архитекта. Ами той не иска да каже нещо, той дори не знае какво да каже. Те ще го научат. Или, чакай, че то ми става наистина смешно. Виж, за нас смешно, сега, защото сме навън. Хората и те гледат шоу. Ти представяш тези хора вътре какво е? Не им дават да ядат. Не им дават да спят. Тормозят ги. И те даже не знаят защо.